Документираме първите за България Европейски дни на художествените занаяти. Една инициатива, стартирала във Франция преди повече от десетилетие. От няколко години обаче такива дни се провеждат едновременно и в други 10 европейски страни, а тази година и в България. Доволни ли сте от отклика на хората, на публиката? Да, имаше много посетители в тези дни, много хора, които се включиха и сами се опитаха да си направят някакво изделие, разбира се, с помощта на майсторите, които бяха изключително любезни и много търпеливо показваха на посетителите как могат сами да си направят собствено изделие. И мисля, че хората, които се престрашиха да пипнат глината, да пипнат дървото, бяха увлечени от това да участват в тази идея и да участват в изработката на някакъв вид занаят сами, със собствените си ръце. Виждаме, че не само мълчуганите приемат предизвикателството на майсторите. Не, то това ще отпадне после. Да, сега с тази ръка натискате се. Момент. Хванете го така, хубаво. Няма да ви ухапи. Чакайте се. Да не се порежа. Така. Ето сега. Натискайте с тази ръка. Така. Не, няма така да смога само. Ето така. А вие не видяхте как го хванах. Вижте. Дванта. Така и натискайте леко. Натискайте. Така. Сега отсам минете, защото сега вървите по жилката на дървото и ще стане нацепване. И така. Да. То лесно става. Става, разбира се. Ето с това как се работи пък. Ето това му е следата. Смело. Да. Браво. Почти майстор. Разбрах съвсем случайно, че има такива европейски дни на изкуството в Боженци и съответно решихме да дойдем да видим. Чувството е страхотно, защото до сега не съм присъствала на такива събития и смятам, че все повече хора трябва да посещават такива изкуства, защото това са традиции български, които трябва да се знаят, все пак да се спазват. И така. Хванахте се много решително за длетото. Защо точно това избрахте да пробвате? Интересно ми беше, понеже никога не съм хващала такъв инструмент и просто ми беше интересно. А какво е усещането да държиш, да почувстваш дървото, да почувстваш съпротивлението му, да направиш нещо? Усещането е страхотно. За човек, който никога не е пипал такъв инструмент, просто е страхотно. Станимир Тинков е преподавател по физика и според него по стечение на обстоятелствата майстор на художествени занаяти. Вижте повече. Предавам в математическа гимназия Ловеч, където имаме и школа за обучение на учениците вече 4-та година. На такива изложения, специално тук в Боженци, за първи път идваме. Поканени сме от, както разбрахте, нареченото Сдружение Стара планина. От, може би, 10 години вече работя, а иначе се занимавам с този занаят от 8-9 клас. Като започнах най-напред, нямаше длета, нямаше нищо, сам си ги правих, но е много трудно и предпочетох да ги купувам. Самоук ли сте? Значи със съпругата сме завършили бакалаври сме по математика и изобразително изкуство и от това сме се доразвили. Така че може да се каже, че съм самук. Какво изработвате?
За работа специално се използват такива дървесни видове, които имат хомогенна структура, т.е. нямат наличие на чепове в тях. Едно такова дърво е липата, ориха, круша, елша, смърч се работи. В зависимост от това какво се изработва, дали елементът е голям или древен, се подбира и съответната дървесина. В смисъл, че на малки елементи, когато са дребни елементи, е необходимо да бъде твърда дървесината. Например, чемшира е много хубаво дърво за тази работа, докато на по-едрите елементи не е необходимо да се използва чемшир, защото той пък е твърде скъп. И тогава се използва липата, като след това текстурата, която се подчертава, защото всяко едно дърво си има, така се каже, душа и рисунък, или фладер още, как се нарича, се обработва с подходящата технология. Тази година пролетта закъсня, но виждам, че вие изработвате слънце, значи ако го няма слънцето, сам можете да си го изработите. Специално това слънце си го разработих и като малка символика, като, как да го кажа, като символ на България, защото в него вплетохме и птици, и гроздето се вижда тук, и една розичка се опитваме да направим, така че всяко нещо да си дойде на местото. Специално това, което се прави тук, ще бъде стенно пано. Този съд пред вас, за какво служи? Това е един мой опит, така да се каже, за направа на съд за ядки. Очароваме невероятната гладкост. С какво е постигната? Значи технологията на изработване, честно да кажа, аз май съм е позабравил, защото 4-5 години го правих, но в крайна сметка се работи с определен вид глета. Съжалявам, че тук не мога да ви го покажа. Тези големи холкери се използват, след което има едно, то е специфичен инструмент, казва се отнемало. Образно казано представлява полумесец, на който е външния, значи този режещ ръб е тук отстрани. И с него се издълбава и се придава тази форма на съда. Ако евентуално някъде се получават съвпадения с нишките, а това е направено от тъй наречения капак на липата. Ето ви. Това е дънера. Дънера, да. Това е от кората? Без всякакви други обработки. Аз го взех, беше ми попаднало в работилниците и фактически го направих на майтап, защото не очаквах, не знаех какво ще се получи. Само гледах да влизам много добре в влакната, което фактически се получи точно както трябва, с висока гладкост, след което следваше байцване и обработване с съответните патиниращи пасти. И това му е хубавото, че дори да се запраше, забръсват или с четка се минава е отново. Издържана вода, никакъв проблем. Да, съдомияна не трябва да се мие, но спокойно може да се мие с мокра кърпа, така че няма никакъв проблем към него. А тук виждам една бебешка люлка. Каква е нейната история? Ами нейната история е свързана с очакването на един нов български гражданин, нашия бъдещ внук. Чакаме го в началото на април и това пожелание на нашия син ще бъде всъщност нашия подарък към него, към семейството им. Бихте ли ни казали защо сте вложили точно тези символи? Значи специално това пано, което го виждате сега в момента го разработих за люлката. И дъбовите листа, които са пък, тъй като снаханя германка, са символ на Германия. Българо-германска дружба, така да се каже. Същото такова слънце го има и отсам, само че в по-малък вариант, защото тук е предвидено да се слага възглавничката. Виждам тук пилета, роза на фона на слънцето, грозде. Как подбирахте това съчетание? Сега, ако ви кажа, че ще почне да откривам топлата вода, никой не го е направил. Така че поинтересувах се, порових се насам, така да видя горе-долу, както се казва, тези символи на българщината и просто ми харесаха и ги вкарах в това нещо. Кой ще наследи вашия занаят? Значи за сега имам
школата, която ви казах, която работим, вече 4-та година, дай Боже и по-нататък къде е. Много от учениците ни се справят много добре. Разбира се, не всеки, но большинството от тях се справят. И съжалявам, че не донесох техни работи да ги видите. Много добри са. Вече, значи, колко човека? 6, 8, 10. 10 човека заминаха миналата година, понеже завършиха 12 клас. И сега отново имаме около 14 човека, които работят успешно. И с желание изучават едновременно история на дърворезбата, в смисъл, че докато работя им говоря за различните школи, за различното използване на длетата, какво може да се прави с тях.